Ja, boah. Zack. Другите банда може да това специално кафе. Разбира се. Направо три пъти ще. Сигурно положение е сета brat.com, квартал Изток. Сега се намираме в Дъбов, Specialty Coffee. Това е cold brew. Nitro cold brew минава през азотна система, става доста по-меко, кремообразна пяна. Искате ли да пробвате? По-малко. Да. Никой няма да кажем семплинг cold brew. Вау. Никога не съм опитвал cold brew. И това пък е и нитро. Това съвсем няма къде да го питаш. Вау. Повядай. Мерси. Добре, ще трябва да правим кафе. Ще ми реша, че една кофе, да.